По информация от областната дирекция на МВР, сигнал за катастрофата е подаден около 14.30 часа днес след обед. Заради спука на гума, шофьора на Тира, който пътува в посока Дунав мост, изгубил контрол на тежкотоварния автомобил, отклонил се вляво и се врязал в мантинелите, които разделят двете платна на булевар България камиона отнесал и един стълб на уличното осветление. На място бяха изпратени екипи на път на полиция и пожарната, които да обезопасят превозното средство, тъй като при удара е имало разлив на гориво. За щастие инцидента се размина само с материални щети. Заради катастрофата, движението в участъка на булеварда в посока Дунав мост бе временно затруднено, като автомобилите използваха само едната лента.